Дърво, съборено, явно дърпано с коне. Зелени са. Ето го второто, където е изкоренено. И сега за далтонистите ще поясня и ще снимам, че това дърво все още е зелено. Сега отиваме към други дървета, които са рязани с резачка. Пак прясно рязани. Едното от тях. Ето го. Това дърво е почнато да съдява с брадва първо и след това е отрязано. Ето ги следите от брадва, много ясно личат. Ето ги стъркочините от резачката, където са фарчали. Дървото е тръгнато да се реже на две места, на две половини. Ето го къде е дървото. Дебел бор, прясно отрязан. Циганските набези продължават без да спират. Тук явно нещо се е закучало и са тръгнали да го режат, но не са го доотрязали. Ето там сякане с брадва. Тук още едно направо съборено пак с корените. Поредното съборено направо изкоренено дърво. И пак е прясно рязано и дявано. Ето го, ей това. Това трупче на дърво. Ето. Прясно отрязано е. Ето го, прясно отрязано. Ето го. Сега отиваме ето където е долната част на сечището. И виждаме това. Прясно отсечено дърво. Ето го и севера се вижда. И вижда се и дървото. Ето го, дървото е също зелено. Естествено, че е зелено. И по права линия тук надолу, на не повече от 600, максимум до 600 метра, варди колата на сота. Ето го. Вардят, това нагледно вардят. Ето. Вардят циганите да секат незаконно. Зелени, хубави, прави млади дървета.